тук района на Мърксем, значи тръгнах на Антверпен, всичко, целият ринг е червен. Седехме там половин час на това и измъкнах се и от тук, защото... Нали, така се къгло, не карам по ринга. Е забозено положението яко. Гледайте какви къщички. Най-готините къщи имат в Белгия. Значи. Уникални. Това са няколко къщи една до друга. Тая е една, тая е друга, тая е трета. Трите са залепени. То с Волвото са... След мигач чушки ми иска да завива наляво, ама сега ще се внедри пред нас. Гледай оня са скоростта, изпреварва и пуска десния мигач, сега да се внедри тук. А, и то с BMW-то го напри същия номер. Его и то с Audi-то, и то с Renault-то, и то с това. Е, не, не, не. Нема стане, пичове. Айде, тук ще... Тия всички така беха с левия мигач, ушким да завиват наляво, всичките влезнаха тук пред нас. И тия тук тарикатите също ще се опитат сега да го направят. Ама познайте дали ще им позволя да ме изпреварят.
Пригответе се да завиете надясно след 1,6 км. Това пич, аз защото спрях на пешеходната пътека и му се извинявам и той, нали, такъв веселяк. Готин, вика, не е проблем. Баш на пешеходната пътека спрях. То сам... Мислих, че ще се опита да се будна пред мене. Защото достатъчно влезнаха пред мене. А между другото, тук на Google даваше, че няма задръстване. Много интересно. Двете са оригинални белгийки. Абе, насекъде тия барберниците е така синьо, бяло и червено. Това по принцип и френското знаме, и холандското е такова, и... Готини магазини от Лото. Готина мацка и си служила на носовица. Това е така грозотия, значи как мога си надупчиш носа, си сложиш овица. Това е олигофренска работа. Обаче вижте, това е едно цяло. Е, там до онова с арката е една сграда. В смисъл, може да са на отделни собственици, но като една постройка е направено. То се вижда от стила. Много красиво. И явно има вътрешен двор. Да. Йонг Чарли. На младия Чарли е паркинга тук. Най-вероятно е някаква кръчмичка нещо. Алфа и Омега. Афро супермаркет. Некой негър продава тук всичко, от Алфа до Омега. Гледайте, да се поднаем тук, продават се, що не са ги взели. Ей това, там мацка къде пуши това на лиле. И това е тако. И това е свободно, 100%. Не знам какви са наймите тук, ама са дебели със сигурност. Иначе веднага е станал дюнерджиница или бръснаденица. На светофара, но иначе пе тия паше влезат и не мога да се внедри човек.
момента 4:30 следобед. Иначе тия спират сега, могат да минат, его не излиза никой там, ако е в България ще минат, обаче тука, ей тия тръгнаха сега, сега ще се наредят тука, ей тука сега. А то, например, сто на трамвая, ама той трамвай от мене няма да мога да мине. Спрял съм трамвая в момент. А, то с Вовото излиза. Махнах му на ватмана, му се извиних. А, нема минам друг път тука през Мерксен. Един холандски автовоз идва срещу мене и той няма работа тука и той е тръгнал нещо да бега от някъде, защото задръстването е зверско по принцип. Гледайте автобусите как си карат по трамвайните линии, не им пука. Не знам, ако мина вляво там, откъдето излезна тоя, дали няма да е по-добре, защото тук си е яко задръстване. Ако мина вляво, после да излезе тук. Тия всичките. Добре, е то защо така му стърчи задницата. За малко е... Десен ли? Десен бе, моле. Са. Добре, е напред затворено ли? Какво е? Не. Чува се сега напред ли да карам или наляво. Това е наляво същата работа. Пригответе се да завиете надясно след 900 метра. Трябваше да завия наляво тук. Ама тук па няма движение. Е, гледайте, че е по-чисто. Само е то с това се шмугна пред нас. Тие и двамата не са бългийци.
това тук тракторче. То тук бългийци няма, да е? Не, евентуално е то с работните дрехи, мога би приличаше така на места. Иначе е тия всичките са индианци. Аз мога ли го направя това нещо са? Ще му свала ли бронята на тоя ахмак? Арабски. Дали спестих от чакането по ринга или само се наиграх? Всъщност като километри съм спестил 10-15 км. Ето остава кривата муцуна с кучето е бългиец. Пиче как му дава газ, такъв има гляда, като че ли ще тръгна да се състезавам с тракторчето. Аз съм много тежък и бавно набирам, иначе. То по трамвайната линия ли ще си джитка, да? Внимание! Предстои кара за червен товар и превишена скорост. Ограничение 50 км в час. След 300 метра съвиете надясно. След това съвиете обратно. Абе, айде бе, глед седи и чака негърките да минат. SQ8. Много яко. Добре, бе. Тука имам ли лев за вой сега, по принцип? Е, това ме кара сега да завия, да направя обратен завой, за да направя лев завой тук. Я познайте дали ще направя точно така, както ми казва навигацията. Ето колко време ги преиха тия мостове. Превишавате ограничението на скоростта. Пригответе се да се отклоните наляво след 830 метра. Обаче много красиво ги напреиха, много готово. Ей, тук задръстваме. Но аз като гледам те по ринга върват май по-бързо от нас. Али са? Виждат се. Нямам се. Ей, моста как вибрира, такъв играе нагоре-надолу. Много интересно. Все едно има земетресение.
Ето каква сграда има разрушена така. Вайл, що не си кара по ринга? Се завра тук. Гледай го, бе, гледай го той долу сега, не знам дали се вижда. В... А... Това си е кал, кучето се изсра и то в един най-лон го събра. А това, там, това си е кал, нито е трева, нито е бетон, нито е асфалт, нито нищо. Обаче тия си зомбирани. Румънски бус Вито, румънски бус Виваро. Тук няма белгийци, няма. Ето тук земята колко е ценна, не е истина. Ето тук да си купа едни... Половин декар ми трябва, не повече. Половин декар я си направя една така къщичка, ека тая тук, където е. Съвсем обикновена. Обаче си има паркинг, дворче. От Тарикацко. На румънците им писнава съд задръстването и скочиха, решиха, че пеша по-бързо ще се приварат. Тя са някакви гастарбайтери тук, черноработници. Бачкали са днеска на някой обект, прибират се сега към квартирата и викат, тя вместо да седиме в колата, пътим да минем през някой магазин да гепиме нещо. Не знам закона доколко кубика скутери могат да карат по велоалеите. Мисля, че са 50 кубиковите само. С по-големи не мога да караш по велоалеята. Лека, е, това долу е магазин за лампи, ама това горе дали не е ресторант? Масички има, такива столчета.
А тази сграда, къде е прилича на цирк, хиляда пъти съм я снимал, само че там горе от ринга. Това мисля, че са платна такива, като брезент. Поне така изглежда отдалеч. А може и да нещо, но е пластично със сигурност. Не. Е, гати, не играх се. А тук Google даваше, че е чисто до ринга през Мерксем, то национал 29. И аз влезнах, обаче с такъв кеф бих се качил тук на велоалеята и да съм пръв там на светофара, ама не знам как ще го възприемат. Тия тук са толкова зомбирани, веднага ще извадят телефоните да ме снимат, че кака то лут някакъв. А това си е най-нормалното нещо. Най-нормалното нещо е да се качиш на велоалеята. Един път го направих там на, по Норделан преди 5-6 години повече, когато го ремонтираха Норделан, и само в посока надолу се вървеше. Аз се качих на велоалеята и как се качих на велоалеята, откъде излезнаха тия ченгета зад мен, защото то беше тъмно. Аз през цялото време гледах в огледалото, викам да няма ченгета, нямаше. Как се качих на алеята и те пуснаха лампите зад мен. Откъде изкочиха? Обаче някакви пичове, такива, един дърт и един млад, на ме го убиха. Обаче вика, обръщаш. Ма викаме тук бе 100 метра и той вика, знам на къде си тръгнал, вика, обръщаш и трябваш 30 км да обикува. Но вика, иначе ще губа. И аз викам, добре. И обиколих. А къде изкочиха, не е ми идея. Какво снимаш? Как се видиш задръстването? Тук сега, докато стигаме до светофара, ще минат 10 минути. Стана някакво страшно дълго клипче, ама аз това ще го качвам. Некое е, то обърна с колата. Напри обратен завой и некъде сега ще се измъкна от тук. Ето се това Ауди. Явно знае какъв път, но откъде ще влезе. Знаеш ли? Свети зелено, ама уния не мърдат там. Защото са зомбирани такива, светне жълто и те набиват спирачки. Абе, измъквай се там и изчиствай да такова. Не игра се и Вайло, си беше седел на ринга.
Но след той с камион ще се шмугне и то с черната кола ще влезе. Той явно му е по-голем скутера и няма право да се движи по велоалеят. VIP Hospital центъра, бе, какво е това? Много е странна тази сграда. Отгоре, от пътя се вижда като нещо като завод, ама гледам тук по табелката пише VIP Lotus Suites, VIP Front, там нам си, какво си, Hospitality център, Backstage. Някаква спортна зала е най-вероятно и от тук да е входа, може би. Знам ли? Сега не се окаже, че е затворен пътя само. Добре, то с червената кола, какво дреме, аз и ти се тръгне. Оха, ей, гати. Добре, тия шо се бутат сега да влезат в десната лента, като те и двете ленти върват натам. Чаплинс пица, е там отсреща пица Лонгуе, там много красива сграда.
строена от 1814 година до 1816. Има турското знаме провесено там на, под най-горния прозорец. Много интересно, да, някаква спортна зала е това. Бекстейдж, лонгла. Не, тия велоколелистите сега не могат да минат. Отклонете се наляво. Мислих, че ще спрем пешеходната пътека то с колелото. Колело. Аз с колелото с Аудито исках да качиш. Това колело на батерии и на тако. Гледа го тъпанара. Може да мине, вижда, че тако обаче натисна копчето са, за да му светне на него зелено, да мога да мине. Ей го, то турчина си мина на червено и му дръма капата, защото вижда, че тук движението е спрело. Обаче ти олигофрените сега ще седат и ще чакат да светне зелено за пешеходците ги. Вайло, карай си по царския път, какво те интересува, че има задръстване, че тако. Са. Тъпа работа. А много интересно, Google показваш, нали, в смисъл на места такива леки червени участъци и цялото това зелено. А тук ние половин час чакаме, аз не знам, клипчето е вече един час, снимам ние над половин час, седиме тук от моста, от последното задръстване, къде ни фана. Добре, его са, зелено е съдът, ти си бъркат с носовет. Карай, карай, карай. Ах, какви сте застреляни! Ах, писна ми. Ай, бандата.